Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Вирус и общество. Тук е министър Костадин Ангелов. Политика в мътни води. Анализаторите Татяна Бороджиева и Харалан Александров също са тук. Каква промяна с нас е съпредседателят на Демократична България Христо Иванов? Смешно тъжно за българина и свободата. Светослав Пеев разказва за Станислав Стратиев. В началото вижте кратък откъс от репортажа на Катя Тодорова. За да стане човек друг, трябва най-напред да разбере какъв е всъщност. Колкото по-жестоко и точно разбере истината за себе си, толкова по-бързо ще се промени. Всъщност, ние искаме да се промени нашето положение, а не ние самите. Парадоксът е, че докато не се променим ние, няма да се промени и положението ни. Целият материал ще видите, ако останете до край с Панорама. Иначе, винаги си струва, както чухте, да си припомняме думите на големия Станислав Стратиев. Той ни напусна преди 20 години, но тези думи сякаш са казани и написани днес. Добър вечер на професор Костадин Ангелов, министър на здравеопазването. Добър вечер. Изтървахте ли вируса това лято? Категорично не. Цифрите показват ясна тенденция. Ние бяхме на второ място в Европейския съюз по заболеваемост. За последните две седмици България е на 26-то място по заболеваемост от 29 страни в Европейския съюз и Европейското икономическо пространство. Тази статистика не се прави в България, тя се прави в Европейски център. Ние не можем да влияем на тази статистика, ако случайно някой не вярва на нея. Така че цифрите показват, че ние сме се справили добре с контрола върху корона кризата. А готвите ли ново затваряне в момента? Категорично не. Това са слухове, които се разпространяват и аз не мога да разбера в коя глава се раждат. Коронавирусът се използва като един вид набухвател на недоволството на хората и с него се експлоатират всички страхове. Твърдо заявявам, че нямаме никакви намерения да въвеждаме допълнителни мерки, освен тези, които са в момента. Е, ако ситуацията стане зле? Ако ситуацията стане зле, мерките, които са в момента, показват, че те работят. Ако ситуацията стане зле, мерките са ясни. Носене на маски, ограничаване на събития на закрито, използване на дезинфектант, физическа дистанция. Да не би причината да е тази, че това правителство просто не може да наложи каквито и да е мерки повече? Не, господин Василев, това правителство и специално Министерство на здравеопазването заедно с Националният оперативен щаб доказаха, че могат да контролират и се справят добре с владеенето на кризата с коронавируса в България. И мисля, че цифрите го доказват. Защо връщате брифингите за малко доза страх и мобилизация на управлението ли? Не, категорично не. Всеки ден на мен ми се налага да опровергавам различни слухове. Идеята ни е всяка седмица в Министерството на здравеопазването да провеждаме такива брифинги. Такива бяха днес и указанията на министър-председателя да информираме българското общество за всички истини. И да му отвличате вниманието от протестите? О, не, категорично не. Никога нашите усилия като екип в Министерството на здравеопазването имат чисто професионални насоки. Ние трябва да преминем през тази криза с най-малко щети. Болниците ще издържат ли? Чуде се, например, кой ще замени починалия анестезиолог, реаниматор в Гоце Делчев? Болниците ще издържат от всички обиколки, които правя и страната и които ще продължа да правя. Хората са изморени. Хората са, някои от тях, огорчени от отношението на цялото общество, на всички нас, към българските лекари, към българските сестри, на това недоверие, което има в тази система. Казвате, че цялото общество не вярва, така ли? Голяма част от българското общество не вярва и това се преекспонира. И хората са изключително негативно настроени, които работят в системата. А
А иначе болниците са вече оборудвани с необходимата апаратура. Имаме достатъчно количество лични предпазни средства. По отношение на въпроса ви за Гоце Делчев, проведохме няколко разговора с директора. Той има да свърши определени неща тази седмица. В понеделник ще се виждаме с него, за да вземем конкретни решения. А иначе по отношение на анестезиолозите в България, в момента имаме 270 специализанти в цялата страна. Като имаме предвид, че заявките, които бяха подадени от лечебните заведения, бяха значително по-малко. Тоест, ние сме обезпечили от към хора. Но медицински специалисти от различни специалности липсват на много места в страната. Имаме концентрацията им в големите градове, в София, а в малките градове, в малките общини, в малките болници имаме наистина недостиг. И тези диспропорции имат различни начини на решение. Ние в понеделник ще вземем решение управленско, така че болницата в Гоце Делчев да бъде задоволена от към такъв тип специалисти. Господин министър, загинаха хора, лекари, медицински сестри, медицински персонал. Въпросът е, бяха ли неизбежни тези жертви или станаха жертви на фалиралата система, на пропуканата система на здравеопазване? Българските лекари и медицински сестри са изключително сърцати хора. Те не жалят себе си, когато се борят за живота и здравето на хората. Такива ги познавам аз, такива ги виждам и по болниците, и по поликлиниките, и навсякъде другаде. Тези хора не мислят за себе си, когато се втурват да помагат на някого. Да, загинаха много хора. Всичките от тях, с техните истории съм запознат. С някои бях и приятел, с други имах и близки отношения от моя роден град. Тези загуби са големи. Това са примери за много неща има написани в учебниците за революции, за победи, за загуби, но много малко има за тихия героизъм. Точно този героизъм, който преобръща сърцето, който докосва душата. Именно техните, тяхната смърт е такъв пример, който ние ще разказваме на нашите студенти. Те загинаха на работните си места. Да, обаче не загинаха ли заради пропуските в системата? Защото коронавируса показа пропуски в системата и може би вие трябва да кажете кой е най-големия. Най-големия пропуск в системата е умората на хората и липсата на достатъчно количество лекари и медицински сестри в лечебните заведения в страната. Имам предвид в малките, в общинските болници. Някъде имаме и по една сестра. Такъв е примера в болницата в Девня. Затова ние имаме много ясен план как да започне настаняването на пациенти с коронавирус. Първото ниво са големите университетски болници, след това са областните болници, това са структуроопределящите болници, на които системата разчита и които са оборудвани, както ви казах преди малко, с апаратура, имат достатъчно количество лични предпазни средства, нямаме притеснения. Искам да ви върна отново на недоверието. Да. Защо според вас не вярват хората? Може би не вярват на властта. Може би не вярват на властта като цяло. Може би по принцип не вярват на държавата. А може да не вярват на тази власт. Вярата е изконно човешко право и личен избор на всеки човек. Един вярва и продължават да съществуват вярвания, че земята е плоска. Друг не вярва на Христос. Трети не вярва на други божества. Други вярват, че в космоса, като полетят, ще се срещнат с хора, които са загубили живота си в космоса. Вярата е нещо различно. Всеки разумен човек избира на кого да вярва. На мен ми е изключително трудно да се справям с различен тип информация, която се дължи на непроверени факти. Например, България купува руска ваксина. Това е факт, който не е нормално да се публикува в медия, без той да е проверен. Тоест не купува руска ваксина? Не, не купува руска ваксина. А вярно ли е, че хората записват, че в болниците записват болни с коронавирус, а те не са болни от коронавирус? Господин Василев, и това е нещо, което чувам. Дайте ми конкретен пример.
Нека да говорим с конкретни факти. Тоест, вие категорично отричате, че има такива случаи, защото хората говорят, че има такива случаи, че някой познава друг, който бил такъв. Аз наскоро ми се наложи с мои близки да разплитам такъв случай. Накрая стигнах до една жена, която го е разказала в фризьорски салон. Така че това са несериозни факти. Това са несериозни разкази, които не могат да бъдат проверени, защото те не носят себе си информация. Дайте ми конкретен факт. В болницата в град Хикс и пациента Y, на който са му дали пари, за да каже, че е болен с коронавирус. Това са лъжи. Въпросът е, че по света специалистите, примерно Кристиан Дростен в Германия, казва, че битката с коронавируса не може да бъде спечелена без доверието на хората. Ето това е нещо, за което трябва да работим ежедневно. Доверието на хората в системата е изключително разклатено и то много трудно се връща. Много трудно се печели доверие. Пак питам защо? Защото много години назад българският лекар и българската медицинска сестра бяха едва ли не сатанизирани. Ние бяхме обвинявани за всяка една грешка, която се случи, независимо от логичният медицински завършек на някои загуби в личен план на тези хора. И аз също имам близки, и аз съм загубил близки, които са били част, за които са полагали грижи моите колеги. И аз съм изпитвал тази болка. Да, тя е непоносима в личен план, но медицинската логика е различна. Да, медицината е изкуство, лекарите не са богове, сестрите не са божества. Ние си вършим работата по вътрешно призвание и по нашите клетви, които сме полагали. Много е трудно да върнем доверието на тези хора, които изначално не ни вярват. Но ние няма да спрем да работим в тази посока. Има лекари, които имат различни мнения. Лекари, разберете, примерно, има ли две мнения за маските? Има лекари, включително в България, които казват, че те не помагат. В медицинската наука, в медицинските публикации, в специализирани издания, няма две мнения за маските. Има едно мнение и то е, че те помагат и пазят живота както на този, който я носи, така и на хората, до които той се докосва. Може да имаме човек, който да е заразоносител и да е физически здрав, без никакви клинични проявления, но той може да зарази жената в магазина, човека, с който се вози своя съсед в асансьора, или пък майка си, баща си, баба си, дядо си. Ако ние не проявяваме отговорност към себе си и можем да взимаме решения за себе си, не можем да си позволяваме да бъдем безотговорни към нашите близки. Защото трябва да разбираме тази наша споделена отговорност. Това са принципите на нормалното общество. Защо приехте този пост точно сега? Знаете ли този израз да си купиш фабрика на 8 септември? Да, знам този израз. Никога не съм мислил да си купувам фабрика на 9 септември или на 8 септември, както казахте. Винаги съм работил в системата на здравеопазването. Винаги съм обичал да горя в проблемите. Считам, че в момента трябва да се взимат бързи решения, навременни решения, информирани решения. Считам, че трябва да се прави компромис там, където той е разумен. Може да звучи нескромно. Смятам, че притежавам тези качества и смятам, че ще се справя с тях. Последна дума. Усещате ли как ще взимате тези решения без подкрепата на огромното мнозинство от хората? Отново се връщам към това. Нямам такова усещане, че не се ползвам от тази подкрепа. Дори напротив, в лечебните заведения, които посещавам, от срещите, които правя, вчера бях на събрание на областните болници, преди една седмица имах среща с Лекарския съюз, преди това имах среща с Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи, Българския заболекарски съюз, днес честитих празника на българските фармацевти, честит празник на всички фармацевти, които празнуват днес. Днес е техния ден. Поклони за тяхните усилия, които полагаха през тази криза и ще продължат да полагат. Нямам такова усещане. Напротив, усещането ми е друго за подкрепа. Подкрепа към вас или към мерките? Подкрепа към мен и разбиране за мерките, тъй като тези хора са в системата и ежедневно виждат истината с очите си. Аз имам, благодаря ви за сега, имам кратък въпрос към Харалан Александров и Татяна Буруджиева. Защо българите все повече и все по-упорито не вярват в вируса? Имате ли някакво обяснение? Не само българите, това е част от големия културен обрат, на който сме свидетели последните десетилетия.
упадък на научния авторитет въобще. Аз понеже съм от поколението, което четеше много научна фантастика и ми прави впечатление, че вече не се чете научна фантастика, просто фентези. Магията замести науката. Това е крайно смущаващо и има много разкази и много опити да бъде обяснено. Най-краткият начин да се каже, че конспиративните обяснения за света, тъй като има хора, които не вярват, смятат, че вирус, ваксините разболяват, а не лекуват, има хора, които смятат, че вирус е измислен, има хора, които вярват, че ни управляват рептилии и така нататък. Простите обяснения са спасението на семплите умове в сложни времена. Колкото по-сложен става света, колкото повече нараства диференциацията, толкова по-трудно става за неподготвените умове да обозрят и да удържат в цялостна картина тази сложност. И те прибягват към много примитивни психични защити. Разделят света на добра и лоша половина, вменяват за умисъл на някаква тайна общност и разбира се учените, които винаги са били малко или много езотерична каста. Нали, те, така или иначе еволюционно идват на мястото на жреците. Те знаят истината за света и възоснова, разбира се, на изследователски метод. С голяма лекота биват привидяни като зли магьосници. Изумително е това нещо и крайно смущаващо. Аз все по-често срещам хора, които отричат базисни неща. Нашето общество избра, между другото, да не вярва в или просто да откаже да конфронтира фактите на смъртта и на болестта. И ако забелязахте, от няколко месеца ние на практика не броиме мъртвите и болните, ние броиме протестиращите. Дали, господин Иванов със сигурност има много повече да каже това по въпроса за протеста, но това е начинът по който се справяме с екзистенциалния ужас, че сме изправени пред нещо, което не разбираме и не можем да овладеем. Има и скрито разочарование от науката, че още не ни е спасила, че още не е произвела ваксина. И ако забавянето на решението, на научното решение продължи да се отлага във времето, моята така тревожна прогноза е, че със сигурност ще нарасне тревожността и ще се отвори пространство за съвъзможни налудничеви конспирации. Още два аргумента, ако мога да прибавя. Единия, бих се върнала към Иван Хаджийски. Българина се активизира, притеснява и започва да действа тогава, когато заплахата е в неговия двор. Докато тя е в двора на съседа, виждате какви високи довари имаме. Може и да ни я види и да се прави, че ни я вижда. Второто нещо е, че то е малко повече към комуникацията в такива периоди. Вижте, за да тръгне едно човешко същество да се бори и да иска да постигне победа, т.е. Да привидиме вируса като враг, който може да победим обаче с тези мерки, примерно и така нататък, има доста добре развита от столетия теория кога един враг, хората тръгват да се бият с него, тръгват да му противостоят и действително го смятат за враг. В случая смятам, че чисто комуникационно не успяват лекарите, които не има и това работата, разбира се, точно как да правят разказите и в какви метафори да описват света, защото той вече е фентази свят. Но смятам, че чисто комуникационно може да се направи много, за да приемат хората по друг начин. И да разберат, че това е опасно и в същото време можем да се справим с тази опасност. Този тип мотивация трябва да се изгради. Тя е нова. Защото, вижте, едно от най-популярните неща е колко вируси минаха. Ето сега, например, голямата опасност, поне от мои приятели в Берлин, светът е отворен, знам, че там е свинския грип. И добре, как обясняваме на хората, че трябва да спазваме мерки точно и само, защото е дошъл коронавируса. Виждате ли другите грипове, където също има достатъчно смърт и достатъчно така поболедували и умрели. Значи, чисто комуникационно тези разкази не са разказани. Естествено, щом няма разказан разказ, той се поражда, той се сътворява в комуникацията, нямаме празни пространства. Добре. Сега, понеже заговорихте за Иван Хаджийски, много кратък отказ от Станислав Стратиев, още един, също така с народопсихология и продължавам. Всички трескаво се опитват да убедят сами себе си, че всичко е наред, че така трябва, че всичко е нормално. Но всички знаят, че съвсем не е така, че това е голяма, поредната лъжа, която сътворяваме всички ние, и то прекрасно разбирайки, че живеем само веднъж на тази земя. Свободни ли сме? Били ли сме някога свободни?
Очаквайте целият репортаж след малко. Сега председателят на Да, България и съпредседателят на Демократична България Христо Иванов. Добър вечер. Добър вечер. Кой ще се умори пръв, властта или протеста? Първо да благодаря за поканата. Аз не съм имал възможност да гостувам при вас от близо 4 години. И в БНТ за този период съм бил два пъти. Единия път като правен отговор. Някои биха казали, че ето след 4 години направихте нещо. Разбира се. И много други хора правят неща. В момента отпред има протест и говорихме си за това и преди да влезем в студиото. Моят призив е да поканите представител на тези хора и да чуете това, което им да ви кажете. Аз благодаря за призива и признавам валидността на всеки протест. Само искам да кажа, че в Панорама не се кани по заявление, не става дума подадено в деловодство. Заявление. Става дума за това, че става дума за гледна точка, която и социологически данни има, че доста широко се възприема. Става дума за хора, които поставят въпроси сериозно. С години ги поставят. Не са просто се събрали тук на този протест. И става дума за натрупващо се усещане, така валидирано и с подписки, и с много мнение, че БНТ не успява да изпълни своята функция. Това не е критика към нейните журналисти. Това е високо очакване към една национална институция, ключова национална институция, затова в България да има демокрация, да има свобода, да има обективни така отразяване на мненията. Това без БНТ няма да стане. И доверието, което имат хората във вас като журналисти, във вашия екип, и за това ви благодаря, е това, което ги кара да имат тези очаквания и да настояват за това. Проблема, разбира се... Всяка критика е валидна. За всяка критика стои аргумент. За всяка критика стои професионална биография. И въпросът отново обаче, който искам да се върна, е властта или протестът? Кой ще мигне пръв? Аз мисля, че властта отдавна е скупила очи. Въпросът е гражданската енергия да може да се превърне в нещо, което ще замени тази власт. И това е процеса, който предстои от тук нататък. Той е сложен процес. Но истината е, че това управление е приключило. Независимо от това дали си дава сметка за този факт или не и какво се опитва да казва. Така че... Това е символичен факт или реален факт? Защото мандатът продължава. Мандатът продължава формално, но има достатъчно белези за това, че управлението губи контакт с реалността, губи диалог с реалността. Бойко Борисов не смее да се появи на улиците на София. Показва се от храстите буквално по строежите. Това е едно приключило, изчерпало се управление. И когато се опитвате да поставите въпроса за доверието, и тук съм така напълно съгласен с вашата постановка на въпроса, въпросът не е за доверието в българските лекари, което със сигурност е много високо в нашето общество, и въпросът не е за доверието към учените изобщо и каква литература четем. Въпросът е, че има управление, което не се ползва с доверие, системно. Управление, което е корумпирано дълбоко, и това се вижда от все повече външни наблюдатели и все повече граждани в България. И тази негова корупция, това значи разяждане, развала, е това, което стои в основата на невъзможността да се има доверие на отделните му политики. Това е причината хората да искат избори, за да могат да го заменят с друго, в което могат да имат повече доверие. Сега, казвате и хората искат избори. Сигурен ли сте, че хората разбират защо изборите трябва да бъдат сега, а не след 6 месеца? И защо, примерно, вие, който сте били министър на Борисов, настоява за това? Трябваше да споменете, че съм министър на Борисов бил, разбирам, но вижте, дали разбират хората или не разбират? Свободата на словото, господин Иванов, е ценност, която трябва да изпитаме първо върху себе си. Разбира се, напълно съм съгласен с това. Просто и аз да я упражня на среща, ако позволите. Дали хората разбират и дали са готови за избори, не е нещо, което по така студията на естаблишмента ние ще им обясним. Хората имат право на избор. И това е базова ценност на всяко общество. В този смисъл няма постановка на въпроса дали хората разбират. Те ще решават и те ще избират, и това е основната така фундамента, върху който е поставен този въпрос. Въпросът е, когато хората искат избор и когато имат право на този избор, дали ние
можем да им предложим някаква алтернатива. Дали ние можем да превърнем задаващи се избори в референдум за промяната и наистина да уплътниме в смислена промяна, а не тя да бъде похабена. И това е работа вече на тези професионални общности, политическата, но и другите, които трябва да така оформят общественото мнение. И тук мисля, че дълга и тежестта не е върху хората, а тежестта е върху всички нас тук. Защо прав сте, че това е механизъм, който ляга включително върху хора като вас и други политически лидери, които участват в протест? Защо обаче вие страните сякаш, или не съм прав, от други формации, които също участват в протест? Там всеки за себе си ли е? Всеки със собствен дневен ред? Или не? Всеки е за едно нещо на този протест и това е, че ние трябва да възстановим възможността за пълноценен избор в републиката. И трябва да възстановим законността. Това са неща, които са пред скоби за едно демократично, европейско, модерно общество. Оттам нататък всеки е със свой дневен ред, както вие добре го казахте. Нашия дневен ред е дневният ред на модернизацията, която трябва да се случи, защото зад кризата, която идва и която още не сме изпитали, идва една огромна трансформация, която ще се случи с целия свят. И това как България ще справи с тази трансформация може да се окаже решаващо за следващите генерации, които ще живеят в тази страна. Днес, сега е един доста ограничен времеви прозорец, в който ние трябва наистина да се умеем да се фокусираме върху тази необходимост. Бързо да се трансформираме. Имаме управление, което не може да го направи това нещо. По време на острата фаза на кризата, от индустрията, IT-индустрията, предложиха дарение от 1500 часа за изграждането на електронна здравна система. Това е ключова мярка, за да адресираме централния проблем на здравеопазването в България. Ние имаме чудесни лекари, ние имаме чудесни медицински сестри. Имаме проблем с менеджмента, с администрирането, управлението на тази система. За да се управлява добре, тя трябва да премине в електронен формат. Имаше предложение те да бъдат дарени тези часове, за да може това нещо да се случи. Българската държава не успя да говори на един език с индустрията. Тези часове не бяха използвани. Ние продължаваме, да. Ние продължаваме да нямаме електронни рецепти. Ние продължаваме да нямаме електронни направления. Ние продължаваме да мъчиме лекарите с чудовищна бумащина и администрация. И продължаваме да не можем огромния ресурс, който българското общество влага в здравеопазването, да сме сигурни, че се управлява по най-добър начин, така че българският лекар, българските здравни работници и българските медицински сестри да имат всичко, което заслужават. Ще продължим, само защото аз имах друга идея в този въпрос, но само много кратко. Това вярно ли е, че не е оползотворено това дарение? Националната здравна информационна система се работи. Не знам, господин Иванов, откъде има информация, че по нея не се работи или че нищо не е готово. Да. Защото те обещаха 1500, аз го чух. 1500 часа не могат да стигнат за изработването на Националната здравна информационна система. Господин Иванов прекрасно знае, че когато се даде достъп до данни, лични данни на хората, за всички лекарски досиета, пациентски досиета, е необходимо да има договор с фирма, която да пази личните данни на всички пациенти. Разбрах. Само откроете с да или не, оползотворени ли са тези 1000? До края на годината ще имаме електронна рецепта и това ще бъде факт. Добре. Ясно и кратко. Аз имах обаче друга идея към този въпрос, господин Иванов. Аз се почудих не толкова за вашата предизборна платформа, която очевидно е модернизацията. Нали? Не бъркам. Със сигурност. Да. Аз се почудих за технологията и се почудих следното. Вие раздрусахте клона в Росенец, да не се окаже, че друг ще събере крушите. Кой ще събира крушите, ще решат хората. Ако изпуснете тази инерция, защото поне гледайки социологическите проучвания, вие сте един от малкото, които сякаш не печелите от протеста, трябваше да бъде обратно. Демократична България удвои подкрепата си. В началото. Говоря сега. Не. Тя удвои подкрепата си. Очевидно това, което имаме да свършим, да наложим темата за промяната и за модернизацията като основна тема на тези избори, предстои да го правим. Но забележете какво се случи. В началото или преди раздрусването на крушата, както вие се изразихте, имаше теми, които бяха абсолютно табу.
за голяма част от колегите. За повечето колеги. За всички колеги освен нас. Например, състоянието на българската прокуратура. Сега на голямата част от българските политици им се наложи да влезат в тази тема. Сега ще им предстои да научат името Пеевски. Ще трябва да вземат много ясно отношение към този управленски модел, който той олицетворява, но той не се изчерпва с него. Защото големият риск е Борисов да си отиде, както си отиде Орешарски, но Пеевски да остане. Това, как ще се умеем да гарантираме системна промяна, е големият разговор, който ни предстои. В рамките на този разговор, аз съм сигурен, че Демократична България ще може допълнително да разшири своята подкрепа, защото ние първо сме го водили този разговор и сме настоявали на този разговор винаги. Аз съм настоявал на този разговор и като министър. Съм си тръгнал като министър заради невъзможността институциите да водят този разговор и съм продължил да го водя като политик във всеки един момент от тогава. Този разговор, тази тема за нелегитимното разпореждане с властта в България е това, което раздруса дървото на Росенец. Не просто факта, че има един незаконен строеж. Защото незаконни строежи в България, дал Господ. Проблема беше, че видяхме материализирано срастването между власт и благосостояние. И въпросът, който стои със страшна сила за цялата ни страна. Как се справяме с това? Ние имаме съвършено конкретни отговори и съвършено конкретна политическа биография. А отговор на въпроса с кого? Отговор на въпроса с кого ще го даваме в края на кампанията. Сега ние се заставяме в началото на тази кампания, за да искаме мандат, за да променим из основа и българската политическа система, за да можем да модернизираме България на време, за да не загубим технологичния преход, който ни предстои, защото ние вече губихме един преход. Обаче, и знаем колко висока цената от това. Разбирам, че накрая за коалиции рано да се говори, още повече, че изборите... Коалиции с кого? Има две политически сили в момента, които са в сравнително окомплектован вид. Демократична България и ДПС. Всички останали са в процес на трансформация или появяване. Повече от половината от политическите сили, които ще се появят в следващия парламент, са нови брандове, не казвам субекти. И те тепърва ще трябва да ясно да изяснат своята физиономия. Нашата задача на този етап е да поставим ясно въпроса, да дадем своя отговор, да поискаме мандат и да принудим останалите в кампанията по същите важни въпроси да дадат ясни отговори. Можете ли един поне ясен отговор по този въпрос да дадете сега предварително? И то е, с ГЕРБ допускате ли коалиция, гласна или негласна, или някакъв вид подкрепа в един бъдещ парламент? Взаимна. Ние от самото установяване на Демократична България на Обединението сме заявили много ясно, че централният проблем, който си поставяме със създаването на тази коалиция, е модела Борисов-Певски. И не можем да приемем каквато да било оставане на Борисов, в каквато да е политическа роля, не просто премиерска роля. Тъй като става дума за един човек, който е носител на много тежки зависимости. И олицетворение на този модел заедно с Пеевски. Той беше наречен много удачно, впрочем, съпремиер. Тоест без Борисов. Без Борисов можете ли с ГЕРБ? А какво е ГЕРБ без Борисов, ми кажете вие? Ще видим това на изборите. Това ни предстои да научим. Да. Когато видим, ще видим на дали и тогава... нормалните хора в ГЕРБ, каквито има, ще се умее достатъчно да се разграничат от това явление, от това състояние. Аз се съмнявам, но нека да видим. А БСП? Червена линия ли? Разбира се. Никога разбира с БСП. Разбира се, че имаме червена линия с БСП и с госпожа Корнелия Нинова, която не може да спре да се снима с Тодор Живков. Просто има нещо в нея, което я кара винаги, когато може да застане някъде в една снимка. Тя се снима и с кони, и с кози. Не, с конете нямам проблем и с козите нямам проблем. Може би за вас Тодо Живков икона едно и също за мен със сигурност не е. Има теми, по които ние сме готови с всички да разговаряме. Защото, например, темата за конституционната реформа на прокуратурата ще изисква супер мнозинство. Това изобщо не означава, че ние сме готови да влезем в едно управление с някого. Много ясно искам да кажа. Това означава обаче, че цялата българска политическа система ще трябва да бъде приведена в състояние да води откровен разговор за прокуратурата, за злоупотребата с власт, която става възможна благодарение на имунитета от наказателна отговорност, който се дава от главния прокурор.
И ако този разговор бъде проведен, както ние ще гарантираме, тогава се надявам да възникне едно доста широко мнозинство за тази конкретна тема. Добре, благодаря ви за сега. Веднага към анализаторите. Виждате ли на хоризонта бъдещ победител? Голям бъдещ победител, госпожо Бороджиева? Вижте, хоризонтът е затънал в тежка мъгла и малко се намираме в ситуация. Една приятелка ми припомни, както казват в Родопите, умно куче срещу мъгла не лая. Какво ще се получи? Вие сега ме питате, действително, като някакви гадалки да сме. Родопската като мъгла излезе с мечки. Сме. Това, което всички знаем, е какво ни разделя. И какво не може да ни събере. Това, което трябва да разберем, е какво може да ни събере. Но как да ни събере, когато всеки е решил, че неговото точно трябва да ни събере? Значи, за това, което на него му е важно, ще направи мнозинство, е готов да направи огромно мнозинство, но за това, което е важно на другия, имам предвид, да речем, понеже последното беше разграничителната линия с БСП, няма да коментирам тази с ГЕРБ, пълно беше в социалните мрежи. Ние не сме просяци, ние не искаме нищо, ние нямаме социални искания. Значи, предполагам, че БСП като една лява партия, най-логичното е извън снимката и тази любов въобще да се снимаш. Аз това исках да кажа, че просто госпожа Нинова обича да се снима. Тя така разбира лидерството с снимки във Фейсбук. Да, но го печели категорично до сега. Не дейте. Значи, ако ми кажете за една нейна победа, ще ви кажа браво. Миналата седмица си спечели. Да, спечели. Тя е председател, но категорично не съм съгласна. От техните данни, които те обявиха, хората, които правиха изборите, около 80 хиляди, малко 80 хиляди 200 и колко бяха, с членовете, на които е признато правото да гласуват. От тях 43 хиляди са гласували за госпожа Нинова. То така всеки избор може да бъде обезмислен. Значи вътрешно партийните избори... Всеки избор може да бъде обезмислен така. Вътрешно партийните избори не могат да бъдат по този начин. Те не са като другите избори. Добре. Дали, за да ми говорите, че всеки избор може да се прави така. Идва ли... Половината от тая партия не е гласувала хора. Добре. И това са членове. А вие очаквате от симпатизантите да се обединат. Но да се върнем на това. Значи, предполага се, че за една лява партия основната кауза ще бъде някаква социална. Е хубаво да има. Тук се казва не. Широко обединение. Ние тази социална кауза няма да я защитаваме, защото тя е лява, червена и не знам си каква. Но пък е много важно да направим широкото обединение за прокуратурата. Разбирате ли за какво говоря? Диалога и дебата... Кратко, моля ви, да. Диалога и дебата означава да си готов за диалог и дебат и да разбереш и на другия какво му е важно. Кратко, моля ви. Напълно разбираме на другия какво му е важно и на нас също не е важно. Това, този протест е протест в крайна сметка за благосъстояние, защото в България не се произвежда достатъчно благосъстояние. Така е. Спрямо потенциала на страната. За първи път го чувам и съм напълно съгласен с вас. От началото на нашето присъединяване към европейското семейство, България е изостанала от Румъния с 14% от реалния си брутен. Чудесно. Добре. Ако така това... говорите и на протеста, ще има повече хора. Само, че ключовият елемент за производство на това благосъстояние и особено за втори елемент да се спрат тези чудовищни кражби. Да. Така. И за да може да има ресурс, с който да се прави социална политика. Така, ключовият елемент е законността. Законността зависи от прокуратурата. Пряка е връзката. Така че не е невъзможен разговор. Господин, аз се казвам, че не е невъзможен, но че го правите невъзможен. Другото само да кажа от това, което зрителите виждат, че протестът е пред Софийската община. Господин Александров, за да задам въпроса по друг начин. Кой печели за сега от протеста? Този, който участва в протеста, този, който не участва в протеста или този, който е против протеста? Всички губят мене. Ситуацията е изключително турбулентна и много бързо се променя. Както казах и господа Буруджи и господин Иванов, имаме, как да го кажа по-просто, уравнени са страшно много неизвестни. В интерес на истина, една от малкото устойчиви променливи, нека така да го нарека в това уравнение, е политиката на Демократична България. Тя винаги е била модернизационна и много консистентна критика към състоянието на правосъдната система. Също, да. Така е било това е факт. Много бих се радвал, ако другите
как да кажа, кандидат-лидери, можеха по този ясен и артикулиран начин да формулират своите възгледи, както господин Иванов го направи. Не сме се събрали да се хвалиме, нали, но истината е, че, понеже аз от лидерство разбирам, не съм политолог, че ситуация като сегашната е огромно изпитание за, както за управлението, така и за алтернативното лидерство. Всеки, който и реши да използва протеста като подиум, за да се поразходи и да се покаже, или като витрина, за да изложи своите идеи, или ако искате като сцена, на която да изиграе така своето политически номер, поема огромен риск не за друго, а защото ключовата характеристика на лидерство, откакто свят светува, е да контролира емоциите. Докато силно разневената група много лесно може да прекрачи към гневна тълпа. И изпускането на контрола на тълпата е катастрофа за всяко лидерство. Тоест, допусне ли един лидер да следва тълпата, а не да я води, той се самодисквалифицира. В този смисъл най-сигурната, най-уютната позиция е да стоиш отстрани и да даваш акъл. Много повече кураж се иска да влезеш в протеста и да се опиташ да запазиш здравия си разум и да се опиташ да артикулираш смислени политически тези. Да, обаче Слави Трифонов физически не е в протеста и печели най-много от всички. Слави Трифонов винаги е разполагал с забележителна трибуна. Той е, така да се каже, от как са последните 20 години на екран. И в този смисъл той не е в ситуацията, в която наистина са част от протестиращите. Именно те преживяват сигурност възходящата средна класа. Да кажем, либералната средна класа, защото умни и красиви го превърнаха в лоша дума, чийто ярък представител е сред нас в момента. Със сигурност се чувства изключена, притисната и обезценена през последните години. Има много масивен консервативен обрат в целия свят и хората, които господин Иванов представлява, ще си позволя да направя, ако не сте съгласни, вие ще кажете, такова обобщение, се чувстват, преживяват нещо, което в политическата антропология се нарича cultural despair, почти културно отчаяние, че тази страна не се променя достатъчно бързо, че модернизационният проект не се случва успешно, че има тягостна, тегава, мъчителна тяга към консервиране и затваряне. Аз го познавам много добре, защото работя в малки населени места и работя с консервативната част от населението. И когато имаш това преживяване, не ти остава буквално друго, освен да изкрещиш силно някъде, че промяната е императивна и че тя трябва да се случи. И от тук е този особен риск, който само и с това ще завърша, между целите и метода. Когато крясъка стане много силен, когато спре да бъде, да се слушаме и да говорим и да влизаме в разумен диалог, това може да има обратен ефект и голяма част от добрите намерения заради метода, чрез който са били проявени политически, да не бъдат чути или да бъдат отхвърлени. Аз смятам, че съществува този риск и той е реален. Госпожо Бурджи. Само едно изречение по повод на това, което казва, пуснахте от Станислав Сретиев преди в първия отказ. Вижте, разказа за нас, за нашата демокрация, за това, което ни се случва и трябва да ни се случи, все още е абсолютно противостоящ. Разказите са много, те са накъсани и ние нямаме, как да кажа, нямаме доминанти включително и през протеста в опозицията, нека така да кажем, на управлението, както и в управлението, нямаме доминантни метафори, през които хората да могат да разкажат онова, което искат да им се случи и което виждат, че се случва. Това противопоставяне се задълбочава, за съжаление, от тези, бих казала, недозрели лидери в голямата система. Не само заради лидерите, значи съществуват на практика паралелни културни вселени в тази страна, които просто имат съвършено различни... Те обитават различни разкази и произвеждат различни разкази. Добре, но така както живеехме в две Българии, едната на българи, другата на политиците, в момента започваме да живеем пак в две Българии, едната на протеста, другата на онези, дето не са на протеста. Ма за всяка си има... За всяка си има място и за всяка си има политическо представителство. Но живеенето в паралелни светове травмира... Според мен българина. Българина иска от политиците, и според мен всички тези 30 години, иска от политиците спокойствие и надежда. И който най-много го дава това в една кампания, предизборна, разбира се, ние след това виждаме и осъзнаваме какво ни се е случило точно, обикновено той най-много печели. И затова обикновено ние си говорим в България за избор на по-малкото зло. Добре, аз обаче се връщам към един конкретен въпрос. Има ли шанс за една напълно нова сила да превземе пейзажа, например партия на президента Радев? Няма време вече. Директно ви го казвам. Господин има, Русски, има тайминг в политиката, не може да се случи това. Има смътно неартикулирано брожение в общността,
което може да се прояви, чрез, нека да кажа, че има такова очакване за някакво голямо обръщане. Съвсем друг въпрос е дали то може да бъде увладяно и дали може да бъде реализирано в такъв проект, който ще попадне в регистъра на това, което аз наричам политика на спасението. Явява се нов ярък спасител, обещава, че ще ни оправи и ние се юрваме след него. Аз лично се надявам това да не се случи, но политиката на спасението е по-малката беля, отколкото политиката на омразът. Защото ние се движим по ръба на това да влезем в режим на политика на омраза, което е със сигурност разрушително. Добре, като говорите за това, трябва ли да гадаем по отношенията Борисов срещу Радев? Трябва ли да се задълбочаваме във всичките особености на този ярък конфликт? Или това е удобна теза за властта, която измества всички други? Вижте, най-удобното за властта е това, което четеме в произведенията на госпожа, примерно, Валерия Велева. Последния разказ, колко е зловреден Радев и колко госпожа Нинова е полезна, за мен беше много показателен, че вече лидера на БСП, който е току-що избран, има нов враг от няколко дни. Явно не е достатъчно противопоставянето с Борисов, явно трябва да се измести центъра или нещо такова. Но този тип експлоатация, тук напълно ще съглася с колегата, постоянно да въвличаш хората в някакви скандали, които те наблюдават. Както се изрази една моя позната лекарка, там, че ние вече не сме в фарс, ние сме в водевил, който се изпълнява от много лоши актьори. Верно, че се забавляваме, гледайки всичко това, но то е през сълзи. Значи не можеш да направиш смислен избор. Не може демократичните избори да изиграят своята роля в една ситуация, в която основното, което чуваме, не е примерно, че някой е за модернизация, друг е за нещо друго. Основното, което чуват и разбират хората, кой срещу кого е. Експлоатацията на това нещо виждате и в социологията, макар че по-дълъг е разговора как трябва да четем и какво трябва да разбираме за социологическите данни, но вие виждате, че всички падат. Значи, казва се, последните изследвания, нали, били се изравнили колко бил загубил ГЕРБ. Ама тя и БСП е загубила, и другите партии се загубили, едните не качват, другите така. Има ли скандали хората, пак ви казвам, седат точно като кучето срещу мъглата? Поради преобладаващо до така патриархалната култура на голямата част от нашето общество, основната метафора, през която мислиме света, и в частност политиката, е семейна, за съжаление. Това не е метафората на модернизацията, не е метафората на развитието. Сексуалната част от семейството. Семейството е една от функциите му е да упражнява секса по предназначение за целите на прокреацията. Да. Друг въпрос е какво се случва в семейството и с сексуалността, особено с политическите и първо така проявления. Неизбежно е да има тази втренченост в бащите, в патриарсите. Очевидно двамата кандидати за тая роля е настоящия патриарх Борисов и кандидат патриарх Радев. Това е много сериозно изкривява перспективата. Това маргинализира истински важният дебат, който е за модернизацията, разбира се. Прави много, много трудно и много в някакъв смисъл необходимо да бъде удържано цивилизована територия за разговор по важните въпроси, които не са семейни. Значи политиката отвъд семейството и обществото е по-голямо нещо от семейството. Но при в условия на регрес, когато всички са свръхвъзбудени и разтревожени, ние по принцип, точно като при конспиративните теории, започваме да мислим в прости обяснения. И това, което ни е съоръжила културата, е да се огледаме кой е най-големия юнак наоколо, към кой може да се довериш, кой някак си усещаш по-близко и да тръгнем след него. Също е достатъчно силна метафора за настоящата ситуация. За съжаление, тази метафора беше въведена като една от основните обяснителни модели. Казвате семейни обяснения, аз се виждам геополитически изменения, защото хората си казват, абе всичко, което се случва тук, я Русия, я Америка, я Тръмп, я Меркел трябва да бъде замесен. Или ако не искат да бъдат замесени, да бъдат въвлечени в това. Ама това е изконното чувство. Пак се връщаме към народопсихологията. Българина, включително от изследването, което завършихме под ръководство на професор Фотев за ценностите, което е част от огромно изследване във всички европейски държави, не просто в държавите членки,
В България продължава около 80% от хората смятат, че някой друг им е отговорен. Разбирате ли? Трябва да има някой друг, който да носи отговорността. Да, и сега въпрос е останалите 20% да не напуснат територията, нали? И да останат със здравия си разум, за да започнем да променят света. За съжаление, обаче нямате голяма промяна, защото то се прави през 10 години. Това изследване на ценностите. Да. И за съжаление нямате... Значи в някои показатели относно европейски ценности, относно демокрация, относно, да речем, смисъла и значението да сме тук или там в Европа, в НАТО и така, има мърдане позитивно, но т.е. там, където хората някак си имат, как да кажа, не само виртуално разбиране за това какво става дума, но когато говорим за такива по-отдалечени категории, българина все още не е променил мисленето и тук Стратиев правилно каза. Ние не сме се опознали сами себе си, за да може да се променим истински и бързо. Много устойчива тази култура. Нейното най-притеснително проявление, класическо между другото на патриархалната култура, е зависимостта. Ти общо взето избираш от кого да си зависим. Това ти е избора, да. Да, и това е много. И това на практика, за съжаление, за голямо съжаление, в момента имаме този парадокс, че по силата на епидемията, по силата на европейското финансиране на голяма част от развитието в България, огромна част от ресурсите се преразпределят от държавата. Ние реално се оказахме много зависими от институциите и от държавата. И това е парадокс, с който трябва да живеем и който трябва да намери своето разрешение. Как да държим отговорен този, от който сме толкова зависими? Защото в патриархалната култура ти не държиш баща си отговорен. Ти гледаш да му се харесаш, да си му мил и драг, за да може да ти даде по-голямо парче от баницата. Това е класиката на, нали, за това говорим. За парчета от баницата през цялото време. Въпрос е кой е бащата? Това е въпрос на голям цивилизационен скок. Без да се случи този цивилизационен и менталитетен скок за критична маса от населението, не само за либералното малцинство, което е протестира още за ето в момента, а ние не можем да свършим работата по модернизацията и да приложим дневния ред на технологичното развитие. Аз имам един... Няма няколко бащи. Т.е. няма много алтернативи в политиката. Да. Когато трябва да има промяна, трябва да има една доминираща алтернатива. В момента това го няма и, за съжаление, не виждаме да се появява сериозно. Аз искам всички да завършим с отговор на един, според мен, важен въпрос. Имате ли чувството, че нещо много силно се променя в момента в България и кое е то, господин Александър? Да, променя се... Започва да се променя версията за самите нас. Става все по-трудно да живеем с прости отговори, с прости обяснения. Налага се да се вгледаме в себе си най-накрая. И това ще става все по-наложително, тъй като съм пълно съгласен, че промяната е императив. С настъпването на тежките времена, които ни чакат следващите месеци, ние полека излизаме от еуфорията, излизаме от маниеното преживяване за това, че сме си върнали контрола. И влизаме в депресията на зимните месеци, а депресията всъщност е връзка с реалността. Говоря за всички, нали? Както за управлението, така и за опозицията. Предстои ни тежка среща с реалността, дано да сме в състояние да научим уроците от нея и да продължиме по-мъдри нататък. Аз мисля, че това, което се промени най-видимо е, че по-голяма част от хората, което се изразява и в тези проценти в подкрепа на протеста, осъзнават, че промяната трябва да бъде в цялата система, в дълбочина. Това е малко като да си сменеш кружката, която непрекъснато ти гори. Докато само си сменеш кружката, няма нищо да постигнеш. Трябва да промениш онова, което кара кружката да гори. Дали това обаче ще успеем да го видим на избори, съм по-скептична, защото много лошо се научихме да правим избори от гледна точка на това, че по-бързи и по-лесният вариант е да изманипулираме хората, да ги вкараме в едни интерпретации, едни разбирания, които нямат нищо общо с реалността. И тук ще дам само един пример от последните парламентарни избори. Патриотите, които набраха такава тежест с уплаха и страховете за бежанците. Всички знаем колко бежанци има в България и за какво става дума. Колкото има джендър в България, колкото толкова джендър, бежанци има, но конспирацията винаги печели. Играта върху страховете застопорява тази възможност да престанем да сменяме кружки и да вземем да оправим това, дето ги кара да горят. Аз мисля, че се променя парадигмата, която Харлан описа. Едно либерално малцинство е една патриархална, дълбоко провинциална България, която двете нямат нищо общо. Либералното малцинство е в културна истерия.
Протестът, Хараване, е много по-широк. Е много по-широк като, като представителство, като хора, които участват в него, които участваха и се включваха в него. Това съвсем не са така наречените в кавички умните и красивите от, от 13-та година. И това е забележителното. Това е протеста на, на една промяна, в която много хора изгражда се консенсус между различни хора, между тези, които до сега смятаха, че могат да са печеливши от глобализацията и тези, които смятаха, че тя е заплаха, че им трябва България, че им трябва работеща страна. За първи път голяма част от българската общност поглежда обратно към България като място, което би искала да потърси сигурност и надежда. Това беше наистина много добре казано. И вижда, че не може да намери от досегашното управление нито едно от двете. Защото това е дълбоко некомпетентно, дълбоко скарано с бъдещето, воюващо с бъдещето управление. Но хората си искат бъдещето и широката подкрепа за протестите, консистентно широката подкрепа за протестите. Това не са жълтопаветни протести само в София. Това е широко национално явление, което има много широка подкрепа. То е дълбоко оптимистично. Всички тези, това цялото плашене с това реч на омразата, цялата тази деструктивност, това го няма на площада. Та има млади хора, та има хора, които искат страната, които искат бъдещето, които имат самочувствието, че могат, използвайки България като своя основен инструмент, надявайки се на България, инвестирайки в България, да постигнат много повече. Този нов консенсус за това, че ни трябва адрес. Добре. И този адрес е България, е голямата промяна. Добре, какво се променя? Буквално много кратко, моля ви. Променя се светът и той се променя заради корона кризата. Ние го дишаме, ние го говорим, ние го мислим. Промяната е във всяко едно семейство. Трябва да сме оптимисти. Добре, благодаря ви на всички. Ето го накрая Станислав Стратиев, Светослав Пеев и Катя Тодор. Поискайте си живота. Не оставяйте други да го живеят вместо вас. Да мислят вместо вас. Да решават вместо вас, да избират вместо вас, да ви казват кого да обичате днес и кого да мразите утре. Станислав Стратиев пише тези думи в годините, когато демокрацията, за която е мечтал, уноси само тъга. Драматургът описал българският модел и автор на сценария за оркестър без име. Отива си преди 20 години в средата на септември. Той имаше страхотно чувство за това, за справедливост и за несправедливост. Страхотно чувство. Но не беше злобен. С актьорът Славчо Пеев ги свързва приятелство от детството. Играли заедно баскетбол. После се срещнали в театъра. Така за цял живот. В 1974 година той написа пиеста «Римска баня» и я донесе тук да я прави Нейчо Попов. Това се роди след един период, когато 4 или 5 години тук бяха спрени всички български пиеси заради 68 година чешките събития. Спряха Радичков, Валери Петров, всички пиеси. И Римска баня беше първото нещо, което след този период излезна. И публиката беше като омагьосана. Днес си го спомня, сякаш е жив. Смешно от тъжните му пиеси «Римска баня» и «Сакъл от велур». Елегантният хумор с езоповски език. Сладостта да си говорят забранени неща. Всичко, което казваше, го казваше абсолютно сериозно. Ние припадахме от смях. А той говори сериозно. Съвсем сериозно. Някакъв случай, примерно, с него. Припадаш. Много такова чувство за хумор имаше той. Истинско. Истинско. Човешко. Пиесите на Станислав Стратиев разсмиват българите и през демокрацията, но автора им става все по-тъжен. Така го помни Славчо Пеев. А доцент малкото ви е мили. Сега ще кажа едни думи, които не знам как ще приемат,
Ма беше му много ясно какво ще стане в България. И той се промени, той стана друг човек. Това, което написа след 90-та година, има много тъга. Много тъга. Страна за връщане, не за живеене. За получаване на картички. Всички трескаво се опитват да убедят сами себе си, че всичко е наред, че така трябва, че всичко е нормално. Но всички знаят, че съвсем не е така, че това е голяма, поредната лъжа, която сътворяваме всички ние, и то прекрасно разбирайки, че живеем само веднъж на тази земя. Свободни ли сме? Били ли сме някога свободни? В ранните години на демокрацията Станислав Стратиев пише прочутите си портрети на българския характер. Всички се усмихват, когато четат българския модел, българската участ, българската риба. Изглежда смешно, но все по-тъжно. Той беше наистина човек на истината. Човек на това, което става, само че истина. Истина. И във всичко, което пишеше, и за това в момента 83 държави са го играли. Българският модел е по-лош от бермудския триъгълник. В бермудския триъгълник нещата просто изчезват. И знаеш, че ги няма. При българският модел ги има. Но не са те. И не знаеш какво е. От векове българската риба се лови на чужди въдици. Нито една българска риба не си знае гьола. Тя плува най-добре в мътни води. Много вода е изтекла. От тези думи на Станислав Стратиев са минали повече от 20 години. Ние сме такива хора. Искаме да стане нещо добро. То се бави, не става. Има хора, които не желаят да стане. А държавата, България, е невероятна страна. Славчо Пеев си спомня как през 2013-та сме се срещали на протестите. За интервю. И пак сме си говорили за демокрацията и мътната вода. Вижте, трябва нещо да стане. Трябва да стане. Крайно време вече. Те се разсейват, ама до кога? Сега сме в друго време. Друго поколение се включва в протестите. Всички искат най-накрая да се избистри водата. Да има справедливост тук. Да хората да работят спокойно. Да има хора, които мислят за хората. Да има една група хора, които да водят тази България към нещо много добро, защото България го заслужава. Заслужава го. Много трудно обаче такива хора се намират. Има. Не може да няма. Има такива хора. И трябва те да си дойдат на своето място. За да стане човек друг, трябва най-напред да разбере какъв е всъщност. Колкото по-жестоко и точно разбере истината за себе си, толкова по-бързо ще се промени. Всъщност, ние искаме да се промени нашето положение, а не ние самите. Парадоксът е, че докато не се променим ние, няма да се промени и положението ни. Днешната панорама завърши с тези мъдри думи на Станислав Стратиев, когато загубихме преди 20 години, но който сякаш винаги е с нас. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.